control the senses and mind and do something else, и вместо душата да каже на интелигентността да контролира ума и сетивата и да направи нещо друго, then the soul tells the intelligence, think of a plan how to meet her. Тогава всъщност вместо това душата казва на интелигентността да следва ума и сетивата и интелигентността почва да изработва план как да срещне тази жена. And so then the intelligence says, under the influence of the mind, of following the orders of the soul, и тогава интелигентността, която изпълнява заповедите на душата, tells the mind and senses to write her a letter. И интелигентността изработва план, казва на ума и сетивата, напиши писмо. Tell her she's the most beautiful person you've seen. Кажи, че тя е най-красивото същество, което някога си виждал. And put in very small letters in the last 2 weeks. И put in small letters in the last 2 weeks. И след като напишеш, че ти си най-красивото същество, което съм срещал, и с много малки буквички, ама да не се виждат почти, както нали пише през последните 2 седмици. Tell her you're madly in love with her. Кажи също така, че ти си лудо влюбен в нея. She should meet you in such and such place at such and such time. Напиши, че трябва да се срещнете в определено време на определено място. And you'll give her the sun and you'll give her the moon. И напиши, че ще изсваляш звезди, че ще й дадеш слънцето и луната. And if she's nice to you, you'll give her a few extra stars also. И ако тя се държи добре с теб, може да и със слънцето и луната можеш да вкараш и още няколко допълнителни звездички да изсвалиш. But don't sign the letter. Но не дей във всеки случай не подписвай писмото. Because the man next to her looks twice as big as you are. Защото мъжът, с който тя се движи, е 2 пъти по-едър от теб. So that way the senses and mind use the intelligence to carry out their desires for sense gratification. И по този начин ума и сетивата използват нашата интелигентност, ангажират я да създава най-различни планове за сетивно наслаждение. The soul is simply agreeing to utilize its intelligence for that purpose. Душата просто разрешава на интелигентността да бъде използвана от ума и сетивата за такива цели. But if the intelligence is strong enough, then the soul will tell the intelligence, go up to the couple and give them a Bhagavad Gita. Обаче ако интелигентността е достатъчно силна, тогава душата й казва, отиди до тая двойка, тия двамата, и им дай Бхагавад Гита, тази книга да прочетат. Sell them the book. Дай им тази книга. And ask them to give a donation. И може да ги помолиш те да ти дадат някакво дарение в замяна на книгата. So same people involved, but it's a question of consciousness. Същите хора, тази двойка са случая, когато интелигентността е силна, същите тези хора, обаче ситуацията е съвсем различна и това зависи от състоянието на съзнанието. Most of our diseases are primarily caused by pragya aparad. Повечето от болестите ни са предизвикани от прагя апарат. Or pragya means intelligence and aparad means an offense to. Прагя означава интелигентност, а апарада означава оскърбление срещу. Not working according to the laws of nature. Да не следваш природните закони, but working according to the mental, emotional states. Човек да не следва природните закони, да следва умствени и емоционални внушения и състояния. Which get distorted by lust. Които биват подклаждани от похот, anger, гняв, greed, алчност, illusion, илюзия, madness, лудост and envy. И завист. So these different states of material consciousness, they take our intelligence away. И тези различни състояния на материално съзнание, те ни отнемат интелигентността. Or intelligence is utilized for the wrong purpose. Или интелигентността бива използвана за погрешни цели. Rather than to maintain the body properly. Вместо да поддържа тялото правилно. And ultimately for liberation. И в крайна сметка за постигане на освобождение. It involves us in activities which are actually not for our good or anyone else's good. Тя ни ангажира в дейности, които всъщност не са нито за наше добро, нито за нечие друго добро. Any questions about this so far? До сега за тези неща, които говорихме до сега, някакви въпроси?
So again, we're up to the platform where we have Agni, which is the fire of digestion. И така, ние говориме за Агни, бяхме стигнали до там. The subtle form of fire, which is the basis of all the different fires of digestion. Агни, тази финна енергия, която е в основата на всички нива на храносмилането, усвояването на храната. Both on the subtle level with our intelligence or seeing things. Всичките те са на нивото чак до нивото на нашата интелигентност. Агни се проявяват чак до нивото на нашата интелигентност и до нивото на нашето зрение, способността да виждаме неща. Or digesting the carrot we eat. И на по-грубо ниво, просто ако хапнем едно морковче, Агни участва в смиването на това морковче. And then we have the other energy, prana. И освен това имаме друга енергия, освен Агни, която е прана. Prana is the energy of activity. Прана е енергията на дейността, действената енергия. So it's the basic energy by which we're able to move thoughts from the mind into storage. И чрез тази енергия ние можем да придвижваме, ние можем да прехвърляме нашите мисли от ума в паметта, в склад. Or move the energy, the carrot that we just chewed, down into the stomach. Или пък в случая с храносмиването можем да праната придвижва храната надолу по тракта, храносмилателния Or тракт. the energy to move our arms. Или пък праната също така може да се прояви под формата на енергията, с която си дигаме, движим ръката си. Or to lift up our weight. Или пък силата, с която ние можем да дигнем тежест. So kapha is like the container. Ojas is like the container. Тази енергия, оджас е като контейнер. Just like in the body, on the gross level, the stomach is where the digestion goes on, or the intestines. Точно както на груба платформа в тялото, стомаха или червата са мястото, където се случва самото усвояване на храната, смилата. Or in a more analogous way, we have a fireplace. Добре, по един друг начин да го кажем, нека да разгледаме едно огнище. And in the fireplace we put wood. И в огнището ние подреждаме дърва. And then we take the wood and we burn it. И подпалваме дървата и ги изгаряме. In order to get energy. И правим това, за да може да получим енергия. Similarly, the stomach is just like the fireplace in the body. И стомаха е огнището на тялото. And there's a agni called sama agni, which is burning the food that we eat, digesting it. И има агни, който е наречен сама агни, който изгаря, това е огъня, който изгаря храната, това е храносмилането. Or jata agni. Или джата агни. And then we have different pranas, airs in the body. И освен това имаме различните прани, различните въздушни финни потоци в тялото. Because fire needs air to work. Защото огъня, за да може да гори, му е необходим въздух. If you have a fire in a glass and you cover the glass, then it'll use up the air and go out. Ако запалите огън, пламък или свещ и го покриете с стъклен похлупак, в момента в който изгори вътре въздуха, огъня ще изгасне. Similarly, there are different types of prana in the body. По същия начин в тялото има различни въздушни потоци. Prana, apana, samana, etc. Прана, апана, самана и така нататък. So samana agni, samana prana. That's the prana which circulates within the stomach and the intestines that helps digestion to go on. Самана прана е тази прана, този поток, който се движи из храносмилателния тракт, стомаха и червата и помага за храносмилането. Just like in a fireplace, you need the fireplace, you need the fuel, you need the fire, and you need air circulating. Точно както в огнището ти трябва дърва, които са подпалките, трябва ти огън да запалиш, но също така трябва и въздух, който да циркулира. So similarly in fire digestion, we need all three of them for all our different types of digestion. И за всеки тип храносмилане ние се нуждаем от тези три компонента. Vata is the air. Вата е въздуха. Prana is the fire. Pitta is the fire.
пита е огъня. And kapha is the place where the transformation is going on. А кафа е самото място, където се случва трансформацията. So on the subtle level, ojas is like kapha, it's like the fireplace. И на финно ниво, оджас е като огнището. Prana is just like vata, is the essence of vata, which is just like the air circulating in the fireplace. А прана е като вата или въздуха, който циркулира около огъня в огнището. And pitta is just like the fire, А пита е като огъня, which is agni. което е агни. So again, unless there's ojas, sufficient ojas in the body, then the essential agnis and the pranas can't be held, will not be maintained within the body. И ако няма достатъчно оджас в тялото, праните в тялото няма да могат да бъдат поддържани правилно. And since agni and prana are the source of all, and ojas are the source of all the energies in the body. И тъй като прана и агни са източника на оджаса, който е основата на всички енергии в тялото, Then if ojas disappears from the body for some reason, then all the fires in the body will go down, all the energy in the body will go down. И ако оджас в тялото по някаква причина намалее, тогава всички видове огън в тялото, финни и груби, всички енергии постепенно ще угаснат и отихнат. And therefore one will not be able to digest one's food, И човек няма да бъде способен да смила храната си. either subtly or grossly. Било то на грубо или финно ниво. We'll lose our intelligence. Ще загубим интелигентността си. We'll lose the different dhatus won't be formed properly. Ще загубим всичките различни видове дато. Won't be formed properly. Всичките тези дато, те няма да бъдат, тези компоненти при разграждането, усвояването на храната няма да бъдат правилно формирани. There won't be a transformation from the plasma to the blood, from the blood to the muscles, to the muscles to the fat, from the fat to the bones, from the bones to the bone marrow, to the reproductive fluids. Няма да може този процес от храната да се образува плазма, от плазмата кръв, от кръвта кости, от костите костен мозък, от костния мозък репродуктивна енергия и всичко това няма да може да става. And instead of, when we eat something or think about something, instead of getting nutrition from it, we get what's called or toxins. И вместо, ядейки нещо, вместо да получиме от това подхранване на организма и някакви хранителни съставки, вместо това резултатът ще бъде, че ние ще получим в тялото си токсини или както се нарича ама. And toxins, they're the basic principle. Toxins do two things. И токсините, те имат два принципа. Те предизвикват две неща. One is that they block the channels of the body. Едното е, че те задръстват каналите на тялото. The cells, they need nutrition. Клетките на тялото имат нужда от подхранване. They're not working automatically. Те не работят автоматично. Every cell requires some nutrition. Всяка клетка има нужда да бъде подхранвана. Every cell is going through a process of digestion. Всяка една клетка си има собствено храносмилане. And when digestion is finished, the part of the process of digestion is waste products. И когато завърши процеса на храносмилането, има някакви отпадъчни продукти. But the toxins, they block the channels. Обаче токсините запушват каналите. So nutrition can't go to the cells. И едно на ръка, че клетката не може да получи, не може да бъде подхранена. And the waste products can't get out of the cells. А пък другото нещо е, че отпадъчните продукти не могат да бъдат изкарани от клетката. And then you get problems. The cells die or they become malignant. И по този начин възниква проблем и клетките или умират, или започват да мутират. That's called autoimmune disease. И това се нарича автоимунна болест. For instance, when the cells can't get proper nutrition, then they start eating the other cells. И когато клетката не бъде подхранвана правилно, тя започва да напада, да яде
други клетки. They no longer identify themselves, they no longer cooperate, they become independent, rebels. Клетките вече не се кооперират помежду си, а те започват да се бунтуват и стават независими. Всяка се бори за собствения си интерес. Autoimmune diseases are just rebellions. И автоимунната система означава, че просто има бунт вътре между клетките. Cancer is nothing but a huge revolution going on in the body. Раковите заболявания означава, че в тялото избухва революция на клетъчно ниво. And therefore one gradually one's health diminishes. И по този начин здравето се влошава. Because what modern medicine, what they call modern medicine, what they do is that they go after the cells. И в подхода на съвременната медицина е, че те се съсредоточават върху клетките. They go to destroy the rebellious cells. Те се фокусират върху тези разбунтували се клетки и се опитват да ги унищожат. But the rebellion is going on simply because they're not getting their proper nutrition. Обаче бунта на клетките възниква, защото те просто не получават подходящото захранване. Just like when people in a country they don't get the food, then they have, demonstrations. There may even be a revolution. Точно както хората в една държава, когато не получат нещата, които им се полагат, не получат грижите, тогава те се разбунтуват. When the sanitation department's not working, the lighting department's not working, the food delivery is not working, then people get disturbed. Когато различните елементи на инфраструктурата няма достатъчно доставка на храна, липсват другите доставки за хората започват да се бунтуват, да протестират. They become diseased. И те всъщност стават болни. Dis-ease means lack of ease. Dis-ease, lack of ease. Disease на английски означава, това малко игра на думи на български, не може точно да се преведе, но означава липса на комфорт, липса на това, от което лишават те от комфорта ти. Just like in modern society, what they do is when there is rebellion, they take the planes and they overhead and they kill everyone. В днешно време може да видите по света какво става, когато се избухне вътрешна революция и започнат хората да се бунтуват, правителството изпраща самолети и изтребват всички. That way the country becomes peaceful. И по този начин бива възстановен мира. Because there's no one left alive. Защото няма оцелели. Becomes very peaceful. И става много всичко умиротворено, тихо, спокойно. Simply modern medicine kills everything. И това е подход на съвременната медицина. That's why it's called antibiotics. Избиват всичко и затова се наричат антибиотици. Biotics means life. Биотик означава живот. So anti means against life. И анти означава срещу живота. So of course sometimes antibiotics are necessary. Понякога антибиотиците могат да бъдат необходими. Because we have what's called or the toxins. Защото ние имаме ама или токсини. Which is undigested food. Което е продукт на неусвоена храна. So the parasites or amoebas or whatever else, tapeworms, they take advantage of the undigested food and they start eating it. Различните в тялото амеби, микроорганизми, те се възползват от тази неусвоена храна и започват да се хранят с нея. They use it as their food. Те използват за своя собствена храна. And they become more and more powerful. И по този начин те стават все по-силни. And whatever food we're eating becomes more or less food for the other organisms. И каквото и да ядем, вместо да го ядем и да го усвояваме самите ние, то се превръща все повече и повече в храна за други микроорганизми вътре в нас. So they become very powerful and we become very weak. И те стават много силни, а ние ставаме много слаби. Therefore, sometimes in order to get rid of some of the parasites, certain drugs or antibiotics may be necessary.
И понякога, когато те са толкова силни, някой път антибиотици и други лекарства могат да бъдат необходимост. But we get too much of them. Но ние взимаме твърде много от тях. Those who eat meat, they get extra antibiotics. Хората, които се хранят с месо, също така приемат допълнително в повече антибиотици. Because they use a lot of antibiotics in their animals. Защото животните за месо, които биват използвани, върху тях се използват огромни количества антибиотици. Just like chickens, for instance. Например, с пилетата положение. They put in a very small area thousands of chickens. Пилетата ги държат наблъскани в супер тесни пространства, хиляди от тях. And if one of them got an infectious disease, they'd all die. И ако едно пиле получи някаква форма на инфекция, те всички се заразяват и измират. Therefore, they put in their food antibiotics. Затова в храната им непрекъснато тъпчат антибиотици. Whether they need it or not. И това няма никакво значение дали има нужда от тях или няма нужда. Similarly, in animals like cows, they inject antibiotics in them. И същото е с по-едрите животни, като например кравите, непрекъснато ги боцкат с антибиотици. As well as growth hormones. Също така растежни хормони. And therefore, when we eat the meat, then we also get those growth hormones. We get the antibiotics. И затова, ядейки месо, ние също така приемаме същите тези антибиотици и същите тези хормони на растежа. Similarly, in the water that we drink. Същото нещо е положението с водата, която We пием. get the industrial waste. Ние чрез водата получаваме индустриални отпадъци. And sometimes there's antibiotics in the water also. Някой път има следи от антибиотици във водата. And especially nowadays, since the creation of the discovery of what do they call it? Anti-conception. What do they call the against conception? Pills, anti-conception pills, birth control pills. Now that they've created these birth control pills. Друг проблем е с противозачатъчните хапчета. So birth control pills are essentially estrogen. Estrogen. Естроген. Тези хапчета са базирани, съдържат хормона естроген. Just like there is testrogen. Както има тестостерон. So that's the male, and then we have the female, the estrogen. Тестостерона и естрогена са мъжки и женски хормони. So that gives the female and male characteristics. И тези хормони стимулират мъжките и женските признаци. But when the ladies take birth control pills, но когато жените взимат противозачатъчни хапчета, then it's excreted from their body in the form of urine. Тогава този хормон се изхвърля от тялото им с урината. And that eventually enters into the water supply and into the food supply. И по този начин това нещо чрез водата и така нататък достига в някакви дози, достига до храната. And everyone gets too much estrogen. И всеки по този начин получава по-големи допълнителни дози от естроген. So that usually men are developing more female qualities. И мъжете започват да проявяват повече женствени характеристики. Especially, not only that, especially if you eat, what's that famous so-called health food? Soy. И специално, ако човек яде в повече от една така популярна уж-здравословна храна, базирана на соя, тофу, например. Tofu is, if it's not fermented properly, especially when it's made industrially, it's loaded with estrogens.
тофуто, ако е произведено в индустриални, а не традиционни технологии, тогава то е заредено с естроген. Вътре има доста големи количества. Therefore, men who've eaten too much tofu, they start looking like ladies. И затова мъжете, които ядат твърде много тофу, I've seen it. те започват да изглеждат доста женствени. Which is alright if you're a lady, but it's not very good if you're a man. И ако си жена, това ти се отразява окей, обаче ако си мъж, резултатът е не толкова окей. I've seen it. Yes. So again, let's go back that if digestion doesn't going on properly, и така, нека се върнем. Ако храносмилането не функционира правилно, an am is formed or toxins are formed, и се образува ама или токсини, which is just like a sludge in the body, което е като шлака в тялото, it has no nutritional value, няма хранителна стойност, it blocks the channels in the body, задръства каналите в тялото, and acts as food for parasites. И служи като храна на паразитите. Therefore, if we want to cure our problems, our diseases, затова ако искаме да се освободим от проблемите си, да излекуваме болестите си, the first thing we do is have to purify the body първото нещо, което трябва да направим, е да пречистим тялото of the undigested food. от несмляна храна. Just like mentally we have to digest our thoughts, our unwanted thoughts. Точно както умствено ние трябва да смелим нашите нежелани мисли. We can't think clearly if we're full of unwanted thoughts. Ние никога няма да сме способни да имаме чиста мисъл, ако имаме нежелани мисли. Arising out of lust and anger and greed. Които възникват, те са породени от похот, гняв, алчност. That first thing we do is have to purify our thoughts. Първото нещо, което трябва да направим, първата стъпка е да пречистим мислите си. And the best way of purifying our thoughts is by chanting with kirtan. Най-добрият метод, който съществува за пречистване на мислите, е чрез процеса на киртан. Kirtan it means chanting mantras to the Supreme Person. И киртана представлява възпяване, пеенето на мантри, които възхваляват върховната личност. So there are affirmations that we're not the controller, we're not the enjoyer, we're not the savior. И всъщност този метод на киртана, това ни подхранва нашето вътрешно убеждение, че ние не сме върховният контролер, ние не сме върховният наслаждаващ се, ние не сме тези, които са призвани